Не ми ядете, мадете! Айде, евката! Много милиони, махи се. Курва! Убе! Трето поколение проститутка! Клипайте чат, клипайте. Ох, нас пе мутни стрима да те питам нещо, че е важно. Да ни слушат всичките. Добре, секунда. Готово. Абе, резнах си матото с машинката с какво да дам? С кислородна вода, спирт ли, какво такова, ма? Бръмбо. Ебале. Вече не да е бук. Бум! Пау! Това, че е твой тип, не означава, че няма да е покук. Два бандитка за теб. Та се говори сама като мене. Говори се сама. А, нема си слушалки. Не е за слушалки. Ало. Стело е тук за вас. Кучи! Иля, папинка! Иля, малко въшка! Вижте въшката! Всичко светеше като на нова година, ама по 10. Значи както спа и да чувам... О, какво става тук, бе? Запали се магазина! На самолети, хеликоптери, войни, разбираш ли? Украйна срещу Русия, Палестина срещу Израел, казвам ти, викам, самолетите падат, бомбите, Путин е пуснал ракетите, казвам ти. Рум! Магазина отиди, батко. Рум! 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 Свети, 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 през клепачите ми свети, човек. През съветите свети, през одялото свети, не мога да спиш. Казвам ти, Тор цепи чука в устата на Зевс. Зевс му пръска газа от анално. Става войната на световете, беше, брат. Такова нещо не бях виждал. Не може. Ще плодея, бе, луд! Ембапе. Дунер кебаб. Начо. Некой го гръмнах. Какво става, бе? Братле, некой го гръмнах. Разраден на средата. Айде, чата! Увадяхме го!
Крайтек, драги дами и господа, с 2 гища ти са за общо 25 Крайтек. Благодарим изключително много. Сълът е за Ancient Dragon 8 и Sky of Dawn на 01. Събовете сака и битката в душа! Бързо преди да са викнали катаджиите! Бързо преди да са викнали катаджиите! Абе, какво правиш, бе? Майка ти шева! Помяр! Лелей! Истински класик. Тева, майка му, не намалих достатъчно. Опа! Йо! Чак загаснахме, бе, де. Ма така е, като на втора не става на втора. Искам да... По вода като вода, да fuck you mean, вкусна ли е? Смисъл, има... Да, факт, водата има различен вкус, но... Така че вече имате биф. Стефан каза, че не те иска, защото си в Англия и предпочита една курва от дискотеката вчера. Кринжам яко в момента! Стефане, в Испания съм с 10 дядки отзад. Окей? I don't give a fuck. Така ще направя. И така ще направя. 20 секунди ще държа в силен захват, докато не се самоудушиш. I don't give a fuck. Буквално. Дядките в Испания са по-интересни от Стефан. Само това ще кажа. Само това ще кажа. Да, това отзад не прозвуча много яко, но it is what it is. Да те хапе по ушната ми, да. Така, защо гледаш стримърки, бия на тях. Общуваш ли с момичета извън Twitch? Страх ме. Ако виж любимата стримърка на живо, какво ще направиш? Взимам пръчка от земята и я вкарвам вътре надълбоко да я топличко, че зима идва. Какво? Прибери се, майка ти щева! Прибери се да те ебат марафите, после ще го изпреварваш! Ейо и то! На майка ти в мирисания путак! Майко! Зорна! Опси! Изкочи ме за... Виж колко е гуфя. И аз почвам! Паля лора. Бърз ми да умрях, ма. Бърз ми да умрях. Как ти плачат там, сега? Как се сака ти плачат там? Xbox. Виждам опорта. Шорта. Вау, шорти си, шорт! Шорт! Шиба, пуста, Тебе, слушай, ще ти изкарам далака и това до дете останало едното. Разбрали ме внух. И то ще се замине. Не кам. Не, аз ти казвам, ще ми бусниш, ще кура, ще ми бусниш, разбрали? Ето казвам ти го на тебе специално. Аз ще кажа, не мога да се разберем.
Няма да влизате. Давайте. Познал съм, че инфаркт. Най-доволен е доктор. Това е професионализъм. Мак ти кеф инфаркт, познах. Всичко ще наред. Лева, кралица, покажи как го правиш, лева! Айде! Ау! Тя може да спит! Атак спит, бе, брато! Гледай какво става! Николета доста си близо. Николета е на ръба. И другата почта атак се спи да гледай какво става! Николета доста... Тая пастана най-бърза! си близо. Какво стана, бе? Николета е на ръба. Крейзи! Давай постата, бе! Обаче не се оставя тук така. Давай постата, бе! Не плюй, лапай, че капе! Дали да си изплезеш езика или да го държиш вътре? Материала, ало! Той не е за песен... Тя почна да се даде, чо... Обвиняваш другите са спечели. Дай сега ние да губим, защото ти трябва да спечелиш, защото се намерил любовта. Nobody cares about your love, pitch. На никой не му пука за твоята любов. Нито ни пука за твоята любов, нито ни пука за любовта на оная милка. Литерали. Стига рева, че загуби играта, приеми го, оная путка замина и ти заминаш. Това е. Holy fucking shit. Той е най-слабия, гаврят го и се ядосва, че другите са спечелили. Понеже са много по-добри. Той е по-зле от мене на лига. Са прекъснат някакви взаимоотношения, които до някъде са искрени. Той се едно сега да ме бият 0-10 да почна да обвинявам целия си отбор, дето го правя всеки ден. Бах ти мисленето. Той ми дава глави през тебе. Ма брат, то... Какво стрена, бе, брат? На мен ми дава глави през вас. Брат, това не е нормално, братле. 8 хита имам, бе, брат. Едно, GG. Само завършете специален поздрав. Мачаре, Мала църква, говедарци и целият регион. На здраве на всички празнуващи. А така... Глей, на борови дрова, ама те пасат тука, виж. Ни им е студено, ни им дреме. Това е работа, живи и здрави да се. На здраве на кумовете, на младоженците и на всички вас. Събрали се във Вършец. Стопчерички за медец. Хайде, слушай. Мамино лънче Антика, кой те мама на Антика, кой те мама излага, че ти го целя на... Да кажа български, но не е български ютубър, Най-популярен български ютубър. американски ютубър, разбира се, най-популярен. Най-популярен български ютубър Николай Паралийски. Когато последните няколко месеца има доста сериозни обвинения за... Педофилия. Така да се запознаем с него, ето за да може да го коментираме. Това е неговият YouTube канал, казва се YouTube. Господин Звяр. 317... Не мога, наистина го казаха! Наистина го казаха, господин Звяр! Аз се бавах, не мога, господин Звяр! Ей, лошо ми е! Как ще кажат господин Звяр, бе? Как, бе? Това трябва да спрат тази телевизия в момента, в който някой изгледа тези думи от устата му, бе, човек. Как ще каже господин Звяр? Милиона абонати, 800 видеа. Няма едно видео, което е. Кралски, свободен ли си? Кой пита? Май няма каква предвид. Какво значи това? Свободен ли си? Свободен ли си? Не! Ще се отчетеш след няколко дни, къде от парите от YouTube се отчиташ. Банкай, хачино субскрипшън. Прекоцкаш, аре. Аре, прекоцкаш. Парите, колкото искаш, че ходите като 3 без 20. Виж къс смог, дай. Къде смог? Ще съм хитвали нещо, ама... Не. Виж какво става, виж направо. Решаваме, хвърляме някакъв смок, хвърляме нещо да стане там за Бог да прости да има. И сега ще трябва 40 дена да му правиш. Хвърляме те за Бог да прости. Човека може да е отшъл инферно да с 2 мираж да обикаля
с овалката на Илон Мъск може да обикаля писати. Няма и да разбереш. Заложи кода 73555608 да го напишем кода. Напиши кода на бомбата, напиши кода, заложи бомбата. Не залагай бомбата, не ти трябва. Така, искам да заложиш бомбата от 18 страни да се виждаш. Виж какво нещо. Ах, моля. Снямам аз, умирам. Браво. Майнкрафт е вашата игра. Взимате скапаната кирка и почваше да дъните камъните. Яко дънини. Денем и нощем. Хамалски труд. Дъним камъните, там не умираме. Това е. Идва крокодила Гена. Квадратния крокодила Гена. И евентуално мой възахап. Правите си един сал и почвате да пътувате из Майнкрафт. Не в CS-а. Искам да го кришнете и да го пратите на парата. Айде! Да те черпя сок. Искаш ли да те черпя сок? Сок. Някой да го кришне и да го прати на парата. Ай, момиче, с мене седни да пием по едно сокче. Тя вика, че иска в нас да ми и в устата. Леле, мале, тя е като зъб, тя е като Том и Джери. През октомври